Уважаеми господин министър, уважаеми народни представители, уважаеми гости, първокурсници, сигурно на първо място, родители и близки. За вас наистина е специален ден, както и за нас, всеки път, когато откриваме учебната година. Винаги откриваме с много надежда, с тези очаквания, които имаме във вашите погледи, с тази вяра, че тази година ще бъде по-добра, по-успешна, с надеждата, че ще успяваме повече, че резултатите, които ще постигаме, ще бъдат сериозни, че крачката, която ще направим, ще бъде напред и нагоре. Много се надявам, не само заради времето, че ще ни върви победа. Надявам се да бъде успешна годината, защото такива са резултатите до момента. Преди време, когато отчетохме и започваме на пресконференцията, отчетохме резултатите преди започването на учебната година, споменахме една цифра общо студенти, приети бакалаври, магистри, доктори 3180, но сега е в медиите. Сега, последната от тази сутрин, че те са над 3800. Благодаря на всички, които са избрали Великотърновския университет. Мога да ви уверя, че от името на моите колеги ще бъдат положени всички усилия, така че да имате добра учебна среда, да получите добро образование, да получите добра квалификация, да имате контакти с бизнеса. Поднесе ли писмото с предложение за един образователен консорциум в университет в Германия, университет в Австрия и Великотърновския университет, да изпълняваме заедно програми на ЮНЕСКО. Ще имам възможност да го прочетете. Очакваме с нетърпение решението и за филиала в Македония и за Виена. Развиваме се. Надявам се всичко това да е добро, за добро. Правим всичко възможно да отваряме повече врати за вас, да ви създадем условия, така че да се реализирате добре. Това е нашата задача. Оттам насетне са вашите усилия, вашия труд, вашите възможности за просперитет. Искрено се надяваме, вие, които сега започвате, след 4-5 години, когато завършвате образованието си, да кажете, че това не са пропилени години, че това са били най-хубавите години на вашия живот. Това ще го четете по-късно. Да кажете, че освен, че сте се учили, сте имали и чудесен студентски живот в един невероятен български град, който, живот и здраве, стремим се да превърнем в студентски град. Това, което мога да ви пожелая от сърце, е здраве, защото виждате как в живота се редуват нещата. И хубавото, и тъжното. За съжаление, за радостните неща се подготвяме, а тъжните имат някак неочакване. Но живота е това. Как беше, което ни се случва, докато си правим планове. И все пак, не можем без надежда, не можем без вяра, че ще живеем по-добре, ще направим живота си по-хубав. И то добре е да започне нещо утрешния ден. Да сме направили всичко възможно вчера, за да можем от утре да живеем и да работим по-добре. На добър час!